Здравейте, приятели на канала Easy and Good Cooking. Днес реших да направя малко по-различно видео, а именно какво си купих от турския магазин за 25 лева. Както знаете, цените на българския пазар доста се повишиха. И в турските магазини също се повишиха цените, но смятам, че там все още е доста изгодно. В предно видео съм ви показвала този препарат. Искам да ви кажа, че го изпробвах. Наистина е доста ефективен. Справя се с замърсявания по якитата, върху килими съм го използвала, върху дамаски и върху каквото още се сетите. Също така може да се използва за почистване на мивки, баня, тоалетна. Общо взето универсален препарат. Въобще ако имате някъде някакво петно, може да го напръскате, после да сложите в пералнята и мисля, че ще се справи доста добре. Също така този път реших да пробвам и тази сол за садомиялна на същата марка. Ще видим как ще бъде. Омекотител на АБЦ. Аромата беше същия като на кукулино. Не съм го пробвала до сега. Ще видим резултата. Също така си купих и хартия за печене за 1,90 лв, може би към 2 лева. Натурален сок от нар. Ето може да го видите. Той е на цена 3,80 лв. Не съм го пробвала. Ще видим, изглежда доста добре в тази стъклена опаковка. Обикновени бисквитки, крекери и други сладки неща. Така че мисля, че доста добре се напазарувах за има-няма 5 минути. Следващото видео, което ще направя е за находки, които открих в Тему, така че очаквайте и него. Благодаря, че гледахте днескашното видео. Очаквайте и други подобни видеа, както и за вкусни рецепти от канала. Благодаря ви, че сте нашите абонати, така помагате за развитието на канала. И до нови срещи! Хубави почивни дни!